Плюс 2 диамантико. Сега ще пусна тия с мечовете и малко е такива. И го. Те такова с мечове с такива. Мисля си, че моите могат да продадат. То аз имам мечове и моите. Но те тук като дойдох. Айде, моите. Моите ще победят наявно. Пишете в коментарите дали искате да гледате още поредица. Ще има поредица на Майнкрафт мапове. Това го махаме. Охо, много диаманти! Сега ще пуснем такива арчери. Ще пуснем един катапулт. Този катапулт ще го сложим тук. И го. Катапулта не го познавам много добре. О, спрете са много дори. Тук сме изи пизи. Не, тук сме изи пизи. Тук няма. Хотя само, че не нападнах бързо. Изи. Дойте. Дефит. Но се тревожа за те, защото те ще ги атакуват и ще станем... Дефит. Не ме съгледа. Дефит. Левел 3 файлът. Сега, знаеш ли какво искам да последвам? 3 гиганта. Видим 3 гиганта дали ще бият такива слаби. Чакай само малко. И хора, сега ще ви пусна музика.
И хора, спечелихме. Мисля да направя да прибера. Сега ще пусна малко гиганти, 3 гиганта. И един защит. Видим. Супер слаби. То щитовете е слаб. Ама тези големите са слаби. И ще цирка. Левел 4. И минал се левел 5 и свършвам. Сега ще пусна варелца. Искам варелци и е такива. Не имам пари. О, нинджа! Нинджа! Са стрелци и е такива слаби. Нинджата те фърлят буренца. О, не! Това е лошо! Не знаех, че буренцата са така. Последна игра. Днес. То път вижте кое ще направя. Ние ще разбрахме, че се слаги. Шо много е такива. Така. Тя с чуковете май ще ги да чукат. И накрая на епизода ще ви пусна музика. И гледайте. Те първо нападат тези. Колко са хитри чуковете. Чуковете също са слаби. Не са слаби. Убиват ги с един удар, с един хит. Ето тук има 6 коментарите, дали искате да гледам. И чукайте побеждавате, то са най. Само че иска да видя далеч победата ви. Гледайте. Тука... Аре, дефи. Не дефи, Виктори. Ще бъде всичко за този клип. Да ви е харесал. Така, лайкнете го, харесайте го, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал. Ще се видим в следващия клип.